Професор Владимир Чуков е тук при мен. Здравейте, професоре. Радвам се, че сте отново наш гост. Здравейте, благодаря за поканата. Не е толкова добра новината, че отново ще си говорим за мигранти. В случая говорим конкретно за 49 мигранти, които са задържани в микробус след катастрофа. При това Норлов мост, в сърцето на София. Пак стигаме до пореден такъв епизод. Мигранти се озовават в сърцето на страната ни. Вижте, това не е нещо ново. Нещо... Изобщо не е. Какъв симптом е обаче това? Защото очевидно е тенденция. Това тенденция... 2013 година, спомням си, когато бяха демонстрациите против назначаването на Дилян Пеевски за шеф на ДАНС, целият площад в този триъгълник беше изпълнен с хора. Аз самия също бях там и си спомням, имаше някакви мигрант-обеженци, които бяха на същото место, стояха и ни гледаха. И питаха, бе, тези хора какво правят? За какво се вълнуват? Тоест правите тази връзка, защото казвате и 2013 година имало бежанци в София, които са необезпокоявано присъствали на някакви масови мероприятия. Да, общо взето, знаете, тяхната така основна точка е Лъвов мост и тези, там и Доджемията, а всъщност това са съседни участъци. Така че тези хора стояха и гледаха, абе, паче бе, какво правят тия българи тук, с какво се занимават? Те пък може да са имали вече така всички документи за убежище в страната ни. Вижте, тук говорим за нелегални мигранти, да, обаче. Това става въпрос за преди 10 години. Пак ви казвам, това не е нещо ново. Спокойно те могат един ден да отидат пред парламента, пред навсякъде те се разхождат спокойно. За съжаление, картината наистина е много отежнена от преди 10 години. Дори нека да кажем от преди година-две, тя става всяка година все по-тежка и тежка. И не бива да ни очудат факта, че да речем на ден са заловени, да речем 50 човека, може би 100 човека. А вие си представете колко са отблъснати. В същото време трябва да кажа, ако погледнем статистиката, това, което се случва като дадености в България, в Турция, това го умножете по 10. Ако, да речем, при нас сме имали 300 човека съприкосновени, заловени, отблъснати, в Турция са някъде около 3000 и на повече. Това не бива да ни успокоява, тъй като проблема си е проблем независимо в какъв мащаб. За нас това нещо е сякаш една нова тенденция, защото улавяме тези мигранти, органите на реда стигат до тях през инциденти. Катастрофира случайно превозното средство, в което те са натоварени, както е случаят от Турлов мост преди ден. И се оказва, че там вътре в този микробус има 49 човека, нелегални мигранти, част от които 16 на брой, ако не се лъжа, хоспитализирани в три столични болници, дехидратирани, с ниско кръвно налягане. Ясно, и така нататък. Това е картина, която ние гледаме през изтеклите месеци. Всъщност, това е една малка част от огромния пъзъл. Нека да припомним нещо, което е много важно за България и за нашето присъединяване към Шенген. Буквално пълния ден на посещение в Австрия беше Олаф Шолц и там излезе информацията, че само от януари до юли 175 000 нови молби за беженски статут е получили в Германия и това е повишаване с 78%. Така че да говорим за 30, 40, 50, 100 човека, някакси на фона на тази огромна армия, която по някакъв начин е стигнала до Германия. Всъщност, нека да кажем и още нещо. Огромната част от тези, които са пристигнали в Германия, те са през Средиземноморският лъч. Става въпрос за Либия, най-вече за Тунис, през Италия и нагоре към Германия. Като естествено не трябва да уважаваме това, което се случва и при нас, Балканския лъч, като съотношението, поне това, което излиза като приблизителна статистика, е 2:1 в полза на лъча Африка-Италия. Това го разбираме, обаче знаете и, че по времето на обсъждането, последното за влизането ни в Шенген, всъщност основният проблем беше именно това. Опазването на границата ни, нелегалните мигранти, Нидерландия каза категорично не. Сега с тези случаи, които стават публично известни, какво прогнозирате вие? И защо не се получават нещата? Бившият служебен вътрешен министър Иван Демърджиев ни беше на гости миналата седмица и една от темите, която обсъдихме, беше именно това. Запитах го какво стана с всички мерки, за които говореше. Той, когато беше служебен министър, тогава загинаха и служители на МВР, изпълняващи служебните си задължения, премазани от един автобус, пълен с мигранти в Бургас. Той каза, че отстранил доста хора, които в последствие някаква част от тях са били върнати, между другото, на работа, други не са.
били са дисциплинарно отстранени. Къде бърка властта в предприемането на мерките? Защо не се получава? Можем ли изобщо да се справим и да се борим с този проблем, да опазваме по-добре границата си, да не влизат мигранти абсолютно необезпокоявано, докато не стане някой инцидент на пътя и не разберем, че в един микробус има незаконно влезли в държавата хора. Вижте, дъвкали, предъвкали. Така е, да. Вижте, има си някаква стратегия, има си някаква тактика. Спомням си, поне споменахте името на бившия вътрешен министър. Миналата година, мисля, че беше септември месец и октомври, това, когато очаквахме решението. Точно така. Дали ще влезем или в Шенген или не. Той беше изпълнен с оптимизъм. Спомняте си, почна да ни се кара на нас експертите, които казахме, че просто някак си това, което идва като сигнали, няма да стане. Тоест, някак си той гледа като страничен наблюдател. Нали? Този отишъл там, този отишъл там. Първо видяхте законодателството ни, просто трябва много сериозно да бъде пипнато. Много сериозно. Нямам спомени това да се е случило. Говорили сме с вас през годините. Погледнете Гърция какво направи преди 2 години и половина. Подобно. Кажете само за опитите на Гърция, опита на Гърция, не опитите, а опита на Гърция със справяне с този проблем, защото си спомням, че в един от разговорите ни вие цитирахте именно стопирането на трафикирането чрез едно заплащане. Ма вижте, значи имате стратегия. Това е безкомпромисно наказание по отношение на тези, които се занимават с този занаят. Огромна мрежа, добре организирана, изключително безкрупулна, тръгващо от Турция. Нещата, които са ясни. И, респективно, имате и тактика. Купувате тези, които респективно се занимават с тази работа. Спомням си, че това разказвате. Докато да речем, те бъдат разкрити от техните конкуренти или по самите трафиканти. Тоест, трябва да имате някакъв подход. Очевидно, при нас това не съществува. Как се купуват? Дайте да припомним това, което разказвахте преди, може би, месец-два, сравнително скоро беше. Ами вижте, очевидно, това е като една туроператорска фирма, трафиканта. Той си има, нали, мрежа, има си хора, които си работят и той има някакви доходи в момента, в който тези доходи започват да намаляват, тъй като конкуренцията е голяма. Той бива изкушен да се продаде. Тоест, в момента, в който той така поеме групата, насочи към даден маршрут, и в един момент именно той съобщава на полицията, че така и така, така и така, една група от 20, 30, 50 човека преминава през еди кой си маршрут. И съответно той подава информацията. Да. Докато той се получава неговото в средство, прощавайте, че ви прекъсвам, от държавата. Естествено, от полицията. Просто полицията купува. Сега, аз не искам да давам акъл на нашите полицаи. Общо взето тест, пак да припомня Иван Демерджиев, който ни се караше. Той се караше в ефир, защото ние сме говорили неща, които не били точно така. В крайна сметка се оказа, че те са точно така. Просто това е една много сложна система в МВР. Значи това са лоби, политическите лобита, лични лобита, босове, всякакви хора, които единият да има доверие на втория, третия, петия, десетия и в един момент се получава една пълна каша. Но в същото време самото правителство трябва да има много голяма яснота. Нашите опоненти, нидерландците и съответно австрийците, какво точно искат, т.е. да се види генезиса на тяхното поведение. Ето, например, Олаф Шолц преди 2 дни каза, ние искаме България и Румъния в Шенген. Подобно нещо обаче не беше изговорено от страна на австрийците. Защо? Ето тук трябва много ясно първо. Защо? Според вас? Заради мигрантите или заради още нещо? Вижте, защото се натрупаха и шпионски скандали, прощавайте, и разстрел на Алексей Петров, за който също се говори, че би могло да даде сигнал грешен за имиджа на България. Нормално. Вижте, първо трябва много ясно да имаме една координация с Румъния. Спомняте си как реагираха румънците, как реагирахме ние. Румънците общо взето взеха и тоягата, и моркова. И двете. А ние само моркова. Ето това е. Ние се снижихме. Започнахме да се усмихваме, да се облизваме. Румънците имаха алтернативен подход. Ето тук трябва да има пълна координация. Това са вече 12 години. Сега не искам да не влизам тук в фини детайли в австрийския вътрешно-политически живот. Нидерландския вътрешно-политически живот. Австрия, общо взето, дори по самите разкази на Христо Грозев. Може да разберете, че това е една държава, в която Русия се чувства като дома си.
Особено тия крайно десните. Особено крайно десни, които много силно влияят на правителственото решение. И това са хора, които нямат усещане за Европейски съюз. Те нямат стратегия към Европейски съюз. Това, което каза Олаф Шолц. Това е разширяването на Европейски съюз и ние искаме Европейски съюз да става по-здрав. С нашото влизане вътре, говоря за България и Румъния, точно това става. Австрийците просто една много интересна така държава, много интересно общество. Ето ще припомня една анкета, едно изследване преди може би месец и половина-два. Австрийците са най-негативно настроени към емигрантите от всички европейци. От всички европейци те са най-негативно. На финала на нашия разговор, понеже за Шенген ще говорим малко по-късно и с Меглена Кунева и с Милен Керемечев, искам конкретно от вас на финала да се върнем на мигрантите, да, за да не бъдем голословни. Този опит, който припомнихте за Гърция с купуването на трафикантите, каква е тарифата? Защото това е много, много любопитно. Аз съм сигурна, че сте запознати с относителните цифри. Хиляди евро. Хиляди евро. Да. Това но... България може ли да го направи? Не. Може ли да отдели средства, не, за да действа по същия начин? Не. Според мен нямаме такъв ресурс. Нещо, което винаги съм твърдял, не само законодателство, там трябва да има много сериозен финансов ресурс. Ма много сериозен. Защото вие срещу вас имате изключително богати хора. Значи, в началото, на когато се завъртя този бизнес, счита се, че завъртяха някъде около 3 милиарда долара. Цифрите, които излязаха пак приблизително в експертните среди, преди може би година или беше, станали са за 15 милиарда. Говоря за нашия Балканския поток. Така че, трудно, трудно някой може да ви каже колко са, какви са, но така или иначе при нас първо трябва да има много ясни закони, много силно решение. От там да се тръгне законодателните промени. Второ, инжекция на пари. Инжекция на пари. Това ще направи, ще изкорени в много голяма степен и корупцията в самата система на МВР. Вие видяхте, нееднократен беше случая с полицай от Радомир, който самият нали си заработвал някакви допълнителни доходи, да, тъй като имал дългове. И работи чрез нали, позицията си в МВР. Професоре, благодаря ви, че бяхте тук. Изпращам ви от студиото. Благодаря и следим, разбира се, развитието на темата. Мерки със сигурност трябва да се предприемат. Хубав ден и седмица ви пожелавам. Сега, уважаеми зрители, ще погледнем